любими храни от Lidl, които никога няма да спра да купувам. Овесните им ядки имат както финни, така и по-едри. Опаковката им е голяма, удобна, а цената е топ. Тази доматена пасата ми е любима и купувам само ексклюзивно от нея. Хубавото е, че съставките са и 100% домати и сол. Същото важи и за доматите на купчета в консерва, както и доматената паста. Обожавам ориз басмати, а този от Lidl е страхотен. Наскоро му направиха опаковката по-голяма, 1 кг, а цената е несравнима с други вериги. Също важи и за червената леща, както и за всички бобови и оризови храни. От години купувам само единствено от босилковото песто на Бареса. Цената му е двойно по-ниска от тази в други супермаркети, а вкуса е топ. А наскоро открихме това червено песто, което е супер вкусно и е страхотно за бърза вечеря вкъщи с паста. Ето това крема сирене на Милбона ми е абсолютно любимо. Опаковката му е голяма, вкусът му е супер, а имат различни вкусове, освен класика. А за хората, на които прясното мляко не им понася, но повечето млека, които са ядкови и не им харесват на вкус, това Free From лактоза мляко е страхотно, а цената му отново е супер. От няколко месеца започнах да купувам и от безлактозният им йогурт. Много ми е вкусен и е перфектен за пудинг с чия. Този микс от семена винаги го имаме вкъщи. Перфектен е за салати и други ястия, а цената може да му видите отзад. Като цяло всякакви ядки, ако искам да си купя, ще си ги купя от Lidl, но тези микс ядки са ми любими. И на последно място гранолата. Не я купувам не за мен, а за годеника. Той я обожава, от години я купуваме и не съм сигурна, но мисля, че цената е доста по-добра от в други вериги.